Дао карма е условно име в системата на пренаталните практики в даоистката традиция, която определя едни или други задачи и обяснява едни или други закони, свързани с природата на човека и с неговия личен код или личен ритъм. По принцип, тази практика се отнася към системата, която се разбира и като преминаване през собствената си природа или преминаване през смъртта, където се разкриват тези или други по-дълбоки проблеми, които са заложени в нас по природата на пораждане, които вече са дълбоко закрепени по процеса на постнаталното съществуване или развитие. Това е важна и дълбока система, необходима за пробиване както на грубите, така и на финните блокажи, които ние сами сме сформирали или които сме получили по рождение. Тази практика е необходима за освобождаването на неправилно усвоената или неправилно развита енергия и също така за освобождаване от ненужната енергия, която присъства в нас и представлява едни или други захвати, които не само ни пречат да се развиваме, но често и просто ни пречат да живеем. По този начин тази дълбочинна практика е основополагаща предимно за тези, кои вече имат или достатъчно дълбоки проблеми, или са достигнали разбиране за невъзможността да продължат своето развитие. Условно ще го наречем ударихме в стена. И то се състои от три основни задачи. Първата, това е възприемането на личния код, това, което наричаме дао карма или пренатална карма, преминаване през собствената си природа и разкриване на по-дълбоките възможности, които са представени в нас или които искаме да отглеждаме в себе си в процеса на развитие.